Предстоят изключително важни избори на 2 октомври. Решението е наше, решението е ваше. Обвиняват ни в какви ли не неща, но за нас и за политическа партия ГЕРБ говорят делата. През последната една година и половина, откакто политическа партия ГЕРБ не управлява страната, виждате, че живота става все по-труден, става непредвидим, цените скачат в небесата, а разделението между хората стана основна политика на предишните управляващи. Спряха над 80 км ремонтни дейности на пътища, които ние бяхме договорили за област Добрич, включително и тук за Тервел. Нито един проект от европейските проекти не работи в момента, няма нови програми, не работят с кметовете, занимаваха се само с това как да върнат посредниците в енергетиката, с незаконни арести на нашия председател на партията господин Борисов и с това как непрекъснато да измислят лъжи и компромати. Единственият шанс на България да бъде силна, мощна, единна е толерантност между религиите. Българските турци са мост на приятелство. Българските турци са тези, които от двете страни на границата гарантират сигурност и просперитет. Да ви говоря за цени, храни, ток, газ, нафта, бензин. Всеки от вас днеска е заредил или е бил в магазина да купува. В смисъл, това е безмислено. Колко трябва да си неук и неспособен да предизвикаш да ти вдигнат цените на хранителните продукти? Кое наложи да ви се дигна олиото? Вие, българите, произвеждате най-много ток в региона. Основен износител на ток. Кой допусна да ви дигна тока и оттам да ви повлече и хляба, и олиото, и другите хранителни продукти? Толкова ме яд, като гледам Хемо сега, като минавах. Абе, минавате на Търговище, Шумен. Година и половина тази магистрала е готова. Вие виждате, че е готова. Ние дори минахме и си я заснимахме, че е готова. И година и половина не я пускат, за да не кажат, че Бойко я направил. А ние сме в момента в яма. Как ще издраскаме да излезем? Да, 12 години знам как държахме тока, най-ефтин в Европа, газ най-ефтин. Трудно, но успяхме. Вие представяте ли си, план за възстановяване другите държави забравиха от COVID-кризата. Похарчиха милиарди евро да си стабилизират хората след COVID-кризата. Единствено България няма. Инвестициите, които е правила държавата последните 10 години, са повече от предишните, сигурно 60. Година и половина, нито един фонд не работи в момента. Хората очакват, че ще събудат на втория от един лош сън и всичко ще си тръгне както си е било. Да, да, ма те са влезнали в къщата ви, докато и няма, брали са ви зимнината и ви казват сега, айде оправете се. Единственото хубаво нещо, което ми е пожелано, е от Кирил Петков да се пенсионира. Защото това, което ни очаква, е къртовски труд. Труд и лишения. И затягане на колана. Просто не знам хората как си мислят, че с кредити, да взимаш кредити, за да плащаш пенсии. Колко време ще издържи това? Докато ви дооберат енергетиката. Вие сте мъдри хора в този регион и всяка домакиня си пази мазнинка. Пази си мазето, нещо да има за черни дни, както казвам. Така ние пазехме фискалния резерв. 12 милиарда. Не ги пипахме. Държавата няма пари, нямат за пенсиите да платят. И затова тихо мълком миналата седмица излязоха на международните пазари. 5 милиарда. Нов дълг. На 4,75% лихва. Лихвите по
кредита, който взеха, до изплащането на 1 милиард лева. Всеки от вас трябва да плати 1 милиард. Оня ден. Вчера още 200 милиона за 3 години период на 3% лихва. Това ви се случва в момента, днеска гне. И днеска, като се чух със София, ми казаха нови 200 милиона за другата седмица. До края на годината им трябват още 2 милиарда. За това, че лъгаха, че ще дигат пенсии и така нататък. Възрастите знаете, за да има пари, децата ви трябва да работят. Трябва да изкарват нещо, за да има пари. Нека да спрем пропадането, нека да подкрепим екипа, който може да възстанови България от кризите и хората, които знаят и могат да направят България отново модерна и просперираща държава. На 2 октомври с номер 24 и да се поздравим с победа!